Ще покажа някои неща, които вече знам. Това е екранче, което ето тук виждате. Има няколко изгледа, които се командват от този бутон. Ето тук се показва Google Maps. Този вид. И още един вид. Тук е, когато си на път, да се следва платното, се вижда кой е отпред и на какво разстояние. Общо взето и режима, на който се кара, е комфорт. Общо взето повечето хора май карат на това разположение. Така, сега ще преминем на по-големия екран в дясно. В момента е Google Maps, както се вижда. От Google Maps мога да отида в радиото и различни музикални такива неща, които са ми включени. Тук мога да отида до Spotify, който съм инсталирал допълнително. След това е телефона. Към телефона мога да отида и от волана, разбира се, ето има специално място. Контакти, любими и така нататък. Тук са приложенията. Някои от приложенията дойдоха фабрично инсталирани, а други приложения, като Waze, примерно, Vivaldi браузър, Spotify, съм си ги инсталирал допълнително. И те работят само когато имам интернет, примерно от телефона, когато ми е свързан с точката на телефона. А когато не е свързан с точката на телефона, тогава работят само фабрично зададените приложения с интернета, който си е към колата и който, ако не се лъжа, е 5 години, но ще разбера допълнително тези неща. Тук е всичко свързано с автомобила, а както виждате, имате консумация. На мен ми показват последните 30 минути, аз съм бил на място почти и затова не ми показва кой знае какво. След това 360D камерата, тя работи само при включен автомобил, той в момента е включен и тук се сменят позициите, това вече е отпред, това е отгоре и това е някаква залъгалка, където можеш да си я местиш, да се гледаш от различни посоки. Така. Излизаме от камерата. Тук са асистент за паркиране, който още не съм го разучил добре и за сега няма да се пробвам да обяснявам, но тук са и да избере откъде да паркираш, успоредно или перпендикулярно, но е малко трудна работата. Така, връщам се на седалките. Автомобила има масаж, може да се включи от тук и да се избере какъв да бъде масажа. Лесен достъп до седалката, т.е. когато спра, седалката отива назад, за да мога да изляза по-бързо и да вляза. Визуална обратна връзка, нямам идея точно какво е, но може би ще разбера. Това е за седалките. Качество на въздуха са някакви неща, които не ги разбирам, но да се надявам, че имам качество на въздуха. Driving Eco, тук ме посъветваха общо взето да... тук виждам консумация, да, средни скорости и разни такива неща. История не съм го разглеждал, но аз използвам Driving Comfort. Ето го тук е сложен комфорта. Асистент за шофиране. Ето тези неща са интересни. Следваща дистанция, това е активирано, за да може колата да разбира, че пред нея има друга кола и да я следва и да те предупреждава, ако наближаваш. След това имаме сляпата зона, сигнал за наблюдение на водача, предполагам да не заспивам нещо. Система за поддържане на лентата също е доста интересно. Предупреждение, че напускаш лентата, предотвратяване на пресичане на платно, нещо подобно трябва да е. И тук е как да бъде
предупреждението. Избрал съм стандартно. Тук имаме каква вибрация да ми дава на волана. Избрана е средна. Така, това са нещата от асистента за шофиране. Динамично шаси. Тук нямам идея нещо какво се прави. Очаквали се от мен да имам някакви настройки или само да гледам. Асистент за паркиране. Това не е... Това е други асистент. Това е как да сме активирали. Тук всичко ми е активирано. Сензорите отпред, камерите отстрани, отзад, какъв звук да издава, сигнал за задно паркиране и задна е това последното, активна аварийна спирачка. Това също пробвах го, би трябвало според мен само да спира, но ме предупреждава така доста и не можах да усетя, че ме спира. Така, извинявам се за пръстите, които са от време на време пред обектива. Така, с това приключих. Автомобил. Тук са най-различни неща. Достъп до автомобила. Какво да се автоматично заключване, изключване, режим без звук, добре дошли, какво да прави колата, когато влезем в нея. Дългите светлини са интересни. Има такива автоматични са. Избира си движението. Надявам се, че правилно съм го избирал. Страната на трафика в България трябва да е ляво. Почистване, какво да се включва. За чистачките става въпрос. Пътническата кабина, екрана какъв да бъде, настройките на мигачите, как да се чуват. Любим бутон съм си избрал, камерата. Ето тук е любимия бутон, от тази звездичка се активира. Отдолу имате за масаж и разни други неща. Контрол за слизане по наклон, не съм го тествал, но трябва да е интересно това нещо. Налягане на гумите, от тук се занулява след като сме правили нещо по гумите, и тук е актуализацията на системата. Така, какво ми остана още? Настройки. Тук има много неща, които ги има и на всеки един таблет. Може да видите интернет, Bluetooth, дата и час и така нататък. Мисля, че с това горе-долу направих повечето. Това на волана има интересни неща. Ето от тук е адаптивния круиз контрол. От тук. Тук е да се включи разпознаване на знаци. От този бутон се увеличава или намалява скоростта, когато е включен този круиз контрол. От копчето в средата не знам все още какво се прави. Мисля, че се включват знаците и те да се появяват и да оказват влияние, да намаляват или увеличават скоростта. Тук в дясно имаме телефона, микрофона, тук са музиките, общо взето се управляват с това бутонче нагоре-надолу. И това бутонче всъщност командва и ето тази джаджа, на която се виждат разни неща, могат да се сменят между три такива. Ето, смених едната, другата, третата и връщам същата, на която беше. А не, още един път май трябва. Да. Общо взето това е, което бих могъл да покажа за сега. До тук.